Здравейте! Знаете ли историята за деня на розовата фанелка? Историята започва в Канада през 2007 година. Инициаторите са учениците Дейвид Шепард и Травис Прайс. На този ден те се обличат в розово, за да изразят своето отношение към тормоза в училище. Тогава те били потресени от една случка. По-големи ученици се подигравали на деветокласник, защото носил розово поло. Момчето не издържал на подигравките и започнало да плаче. Още на следващия ден те купили 50 розови тениски и ги раздали на техните съученици. Така те изразили подкрепа към тормозения си съученик. Отбелязва се последната сряда на февруари.